Днес правим резервни копия на всичко. Снимките си, файловете си, целия си дигитален живот. Ами ако можехме да имаме резервно копие и на усмивката си? Звучи като фантастика, но днес това е реалност. За милиони хора с зъбни протези, едно изпускане, счупване или загуба означава седмици дискомфорт, безкрайни посещения при зъболекаря и сериозни разходи. Но вече има по-умен начин. Denture Scan създава прецизен дигитален двойник на вашата протеза. Вашата дигитална застраховка за усмивката. Процесът е напълно автоматичен и отнема по-малко от 3 минути. Поставяте протезата, системата я сканира и моделът се съхранява сигурно в облака. При инцидент, новото копие може да бъде изработено за часове, без нови отпечатъци и без излишен стрес. А вграденият изкуствен интелект дори открива проблеми преди те да се появят. Denture Scan. Не просто технология. Сигурност, спокойствие и усмивка, която винаги е защитена.